Ето, маме. Искаш ли едно барни, маме? Чакай, маме. Чакай. Аз съм си босичка. Къде бе, маме? Чакай, мама да ти даде едно барни. Виж какво има. Гледай. Виж, маме. Най-каква прическа от тази шапка. Виж, бакча. Ние, що маме не ги искаш вече тия барните? После може да се заведе. Чакай мама да се остави яденето. Кавай хтамай го, няма тенисство. Той чака да е друг. А друг от се е друг. Мазвач, виж как се стърчи тук, където е била шапката. Сега да не е намери. Три пъти ги пуска, сега няма да се яват. Той тогава не ги видя. Кажи на къде... О, Борисе, стигаме мачка по краката, бе, останах. Или седиш, или... Е, тук на твоите се дал, хайде. Седни тук. Така. Ето пистолет. За ръчичка скача. Абър да не предварива. Така. Баба. Виж, мами, това пъпчица нещо ти го капа от дома. Дай, виж. Да ти играй балет. Гледай! Той има много в устата. Гледай, мами, сега как ритат, виж? Гледай сега. Хоп! Не спли. Той винаги е достатъчно.